Василчо. Пипер плюс Василчо плюс Виктория плюс таблет е равно на мъка. Задавай въпросите, Вики ще ми задава въпроси, знаете с правилата. Аз обичам да рисувам. С кой цвят винаги започвам първо след молива. След молива? Да. С кой цвят? Да. Зелено. С синьо. Ако няма синьо, е с бяло. Ако няма бяло, е розово. А после е жълто. Ще ти щупа глава. О, божичко. Толкова се бе смякал. Спря. Задавай въпроса. Ще те убия! Как може да правя това да няма мляко? Нищо. Люти ли ти? Полюти ме, това не бе! Люти ли? Ало! Добре. Така. Аз на кой етаж живея при майка ми? Не, в Левски. Искаш ли да ти кажа нещо? Вижда съм къде живееш, къде живее майка ти и къде хочеш да живеем. Но как да знам? Просто кажи на кой етаж. Първи, втори, трети или четвърти? Трети. Не. Втори. Абе аз откъде да го знам? Беше близко. Трябваше да... Аз буквално трябва да отида до селото, за да разбера къде... Ще те оттръгвам. Дай пликчето от тези бомбони. Йоу, вече не го искам. Ще те убия! Колко часа? Не знам. Добре, след Така, следващия въпрос е... Ще бъдат 4. Добре, следващия въпрос е... От онези бомбони, кой ми е любим? Ягода... Ягода. Чакай, ягода, диня и така. Ягода. Диня. Миналия път каза ягода, не чуй ти. Да, но сега... Просто харесвам и двата. Демек? Не ям чили. От една страна познаха, от друга не. Добре. Взимам тогава малко чили. Не чили, а пипер. Всъщност е приятно, когато е малко. Не е приятно. О, сещам се какво да пита. Добре, поне когато е по-малко не си личи. От Майнкрафт. Да. Кое ми е любимото такова? Живот. Не животно, а от онези страшните. Ти не си виждала никакви страшни. Клипър, зомби, скелет. Всичките съм ги виждала. Има един черен, знаеш ли му името? Виждала ли си един черен? Клипър. Висок. Клипър! Ендърмен. После е. Просто целият черен ни е с ливави очи. Ендермен. Добре, хайде! Печела? Не. Ендермен е. Не, на мен ми е любимото. Това ми е зомби. Яши. Осъзнаваш ли, зомбито не е с черно или с лилави очи. Да, но аз ти казах, кое ми е любимо от всичките страшни животни. Да, не е Ендермен. Не.
На мен ми е любимо зомбито. Защо казах често с млади очи? Това си е чисто. Ти питаше! Да само ти кажа, Просто яш! зомбито е най-слабия и топ моб в играта. Защо? Абе, да ти пикам на въпросите! Ще ти смажа гъртията. И това беше. Не, още два. Още... Оф! Добре. Така. Какво? Отворков си. Това е люто пипер. Абе, ще ви смажа, ако не опитам. От твоето лего, това, коя ми е любимата сграда или къща или подобно? Стара или нова? Нова. Е, та червенката. Не. Ти вие? Да, ето го. Не е тази. Вики, винаги го... Онзи магазин е до червената. Това не е сграда ли? Да. Вики, винаги когато играем, си избираш червенката. Да, ама по принцип тази ми е любимата сграда, аз там няма как да живея. Добре. Още един въпрос.